Здравейте, на 3 септември започва предаването Сутрин с нас на телевизия Загора. В днешното предаване, в първата част, ще ви представим Любомир Любенов, който всъщност ще ни разкаже за неговата книга «5 години в Азия». Тя мисля, че ще направи своята премиера пред публика, своеобразна публика, тук в ефира на телевизия Загора. Така че ще имаме честта и удоволствието да видим тази книга и да се насладим отново на преживяванията в Азия, най-вече на успехите на българските ученици, които 5 години, аз не можах да преборя всичките медали, но Любомир Любенов го е направил. Във втората част на предаването очакваме доктор Антония Тодорова, началник отдел здравеопазване в община Стара Загора, за да ни разкаже как започна месец септември предвид промените в закона за личната помощ. Назначени ли са вече лични асистенти, как са назначени, какви са подробностите и важните неща, които трябва да знаете, ако имате нужда от личен асистент, вие или ваш близък. Така че останете с нас, предаването продължава до 10. Сега започваме първият ни разговор. Здравейте, господин Любенов. Здравейте. Поздравления за поредните успехи в Азия. Всъщност, нека да започнем първо с тази новина. Благодаря. Новината е от вчера всъщност. 8 българчета бяха на финала на Хонконгската олимпиада в Хонконг и спечелиха 3 златни медала и с максимален резултат. Това направиха 2 деца от първи клас и 1 от втори и получиха званието звезда и покана за участие в следващото издание за сметка на организаторите. Браво на тези деца. Откъде са те? 3 деца са от София. Имаше и старозагорско присъствие. Ева на 6 години от училище, 6-то основно училище. Тя спечели бронзов медал. Мисля, че за първи път толкова малък участник имате или греша? Не. Миналата година Лъчко от Бургас се явяваше на олимпиадата в Тайланд. Това е наистина голям кураж човек да отиде в такова едно състезание, защото на практика, за да се явиш на това състезание, трябва да познаваш материала до трети клас по математика. А тя е на 6? Тя е на 6 години, така че. Да, тя в предучилищна е била, нали така? Да, и сега ще бъде в първи клас. И добре, какво ще прави това дете в първи клас, се питам аз. Еми ще учи материала за четвърти. За четвърти, да. Браво на нея, тя е с бронзов медал. С бронзов. Значи имаме и бронзов медал от Да, имаме 2 бронзови медала, 3 сребърни и 3 златни. Общо 8 от 8. Както се случва. Който заминава, се връща с медал. Да, такава е сметка. Това не са случайни деца. Те са минали през квалификация. Квалификацията беше на 11 май в Стара Загора. Да. И биха са 100 деца. От тях бяха класирани тези деца. Те отидоха на състезанието и днес пътуват обратно за родината. На каква възраст са златните медалисти? Златните медалисти са първи и втори клас. Сребърните медалисти са втори и 12-ти клас и бронзовите 5-ти и първи клас. Каква е на конкуренцията? Конкуренцията е ужасяваща. Многолюдния континент Азия винаги излъчва толкова представители, че да бъде винаги трудно човек да се прибори с тяхната конкуренция. Така че. Много участници? Много участници. Различна култура, това ще стане дума малко по-късно. Да, различна култура. Хонконг, ако щете, и чисто физически е много далеч от България. Да, много адаптация далеч. Адаптация към часова разлика, ако щете. Това да. Са малки деца. Проблем. За мен беше проблем. Ами понякога малките по-бързо се адаптират. Да, вероятно. Да. Това е последният успех, нали така, за сега? Това е и поредният успех. Поредният, но, нали, но не е последен. Най-актуалният успех, така да кажем. Последен. Който оповестихте и за който ви поздравяваме в ефир. Сега поводът и другия повод, заради който ви поканихме, е книгата, която предстои да излезе 5 години в Азия, защото точно толкова сте отброили от първото явяване на български ученици на световни математически форуми в Азия. Това е не е много далечната, вече 2014 година в Китай, нали така? Да. Всъщност 5 години, това е една закачка за нас възрастните, защото... Петилетка ли имате? Да, имах петилетка, но все пак 5 години, един период от време.
трябваше да преброя все пак какво се е случило. И често казано, в добрия смисъл на думата, се ужасих. От? От огромната работа, която сме свършили, от многото хора, които са взели участие в тази работа и в успехите, които сме постигнали. И впечатляващо, аз също успях да прочета това, което ми пратихте в предварителни разговори, ми пратихте електронния вариант. И бях ужасена, по-скоро впечатлена, е слаба дума да кажа, това е страхотен архив, който вие пазите и всъщност, който вие събирате сега в книга. Всичките тези имена, те са безброй на участници. Е, имат край брой. 266. Да. 266 имена са отписани от 25 града. Да, мога да ви кажа. Но тъй като господин Любенов е виртуоз с цифрите, а вярвайте ми, книгата е изпъстрена с цифри, но в никакъв случай това няма да ви е досадно. Напротив, интересна е, стегната е, написана е точно математически и в същото време е една прекрасна снимка и разказ, зад който можем да си представим какво стои. Как започнахте всъщност? Как се свързахте? Вие описвате всъщност за 2014 година първия пробив. Да, 2014 година беше първото участие в Чэнду, в Китай. Случи се. Всъщност добихме и куража. В този град обаче повече нямате състезания, ми направи впечатление. Ами в този град не, но да, това е първия. Те са на ротационен принцип. Всъщност тези 5 години са преминали в състезания в 7 азиатски държави. Да, точно така. И всичко това е на ротационен принцип, но така или иначе 2014 година отидоха българчетата. Спомням си, беше проблем, загубени куфари, сменени полети. Тогава ли бяха загубените куфари? Винаги се получава нещо такова. В крайна сметка обаче, дори бяха казали в джунглата на университета в Чэнду. Чэнду е 12-милионен китайски град. Така или иначе отидоха българчетата. Имаше проблеми, решихме ги в хода. Движение. Те винаги се появяват някакви проблеми. Това бе, тъй като казахме, сцена започва 2 часа през нощта и тогава трябваше да имаше проблем с адаптацията, но в крайна сметка всичко завърши много добре. С първи шампион на Азия, което и то в възрастовата група след 7-ми клас, което си е голям проблем да отидеш в Китай и да биеш китайците. Това направи Мирослав от Пловдив. От Пловдив, да. Да, за което получи поздравление от тогашния президент на Република България. Това го има в книгата, можете да видите, Ваксимиле. Плевнили, от поздрава заедно с печата на президента. Какво става с това момче? Той е студент по математика в Кембридж и се развива добре. Разбира се, логично да е в Кембридж. Това са гениални деца и те намират своя път в света. А другите проследихте ли, които бяха с него тогава, преди 5 години? Да, всички те са вече студенти, завършили са отдавна училище. Все пак те бяха... 8-9 клас, да, от Димитровград, от Кърджали, от Раднево имахме представителка Ивайла. Всички ли се занимават с математика? Всички ли учат математика? Не е необходимо. Важното, че старта в живота е бил с математика. Много силен, да. Математиката е нещо, което дава един добър старт и една добра основа за бъдещи успехи, за бъдещо усещане на света по принцип. И понеже всеки път, когато отбележат успех учениците в Азия, ви каним, вие всеки път разказвате за тях, виждате и снимките. Благодаря ви за това, че ги предоставихте. Но мен се иска този път малко повече да разкажете за себе си. Какво беше това нещо, което ви замеси с организацията и с това да сте представител на тези състезания в Азия за България? Това, първо, чисто старозагорски мога да го кажа, тъй като аз отдавна се занимавам с извънкласна работа, мога да кажа, от 85-та година. И ми беше много неприятно, когато виждах как други деца от други населени места ходят на международни състезания, нашите деца не ходят и някакси така си бях казал за себе си, че трябва да направя така, че това да се случи. Не зная как ще се случи, така или иначе то се случи. Години по-късно
но се случи и то започна не с старозагорски деца. 2014 година нямаше старозагорец, но 2015 година продължихме, имахме вече В0-левото. И продължихме направихме едно искане към община Стара Загора. В община Стара Загора откликнаха и казаха, ето мечтата е вече осъществена. Ще имаме Старозагорец на Азиатски форум 2015 година в Сингапур. Мишо се появи. С подкрепата на общината, това ли? Да, с подкрепата на общината, да, заплащане все пак. Едно ходене в Азия струва много пари, на средно около 3000 лева с самолетни билети, престой. И така се случи. Пък... Вие сте били, доколкото видях в книгата, вие сте били член на списание, наред колегията на математическо списание. Да, да, това беше първото ми ходене в Сингапур, всъщност. Аз първото си ходене в Сингапур 2001, да, 2001, април месец бях на гости на издателя Ули Янг. Всъщност 2015 година му гостувах също. И всъщност Азия е на много интересно място. И... Вие се занимавате с това математическо списание по това време, нали така? Тогава пишех статии за списанието, бях в ред колегията 2001 година, до днешен всъщност. Водихме рубрика с един харватин, въобще много неща може да се... Тези неща също може да се разкажат, да, не е необходимо, да, само да, за учениците да се говори, защото то има някакво начало и това начало стои в студиото. Да, така или иначе, в крайна сметка на тая мечта за участието на старозагорци се сбъдна. За енти път ще кажа, благодарение на разбирането на кмета на община Стара Загора, и той беше заразителен пример за другите кметове. И така се случиха нещата. И когато казах, че първо се, в добрия смисъл на думата, се ужасих, впечатлих от това, което сме направили, трябва да кажа, че това го направихме благодарение на много хора, като започнем от първо от това, че ние замесихме това нещо. След това то мина през съответните колеги по училища. След това мина през родителите. Мина през кметовете на съответни населени места, областни управители. И в крайна сметка случиха тези неща. Това с замесването как става? Ами, трябва човек да иска. И когато иска нещо много силно, то се случва. Предполагам, че има моменти, в които ви се искало да се откажете? Или... Всеки път. Така ли? След всяко състезание, обаче, когато видя какво правят нашите деца и колко патриотизъм има в това, което правят, защото те на всички снимки са с фанелки с българския флаг, насякъде носят българския флаг и се чувстват горди българи. Това... И всички останали покрай тях, които ги гледаме, да? Абсолютно. И това не може да... В първи момент казваш, стига толкова, енергията приключи, в следващия момент казваш, не, продължаваме нататък и всъщност ни продължаваме. Продължавате Хонг Конг без... не е последното. Без отказване. Еми... Божа работа. Това, което ми прави впечатление, знам да вие ще кажете дали е така, че се увеличава не само участията в всяка една година, поне от това, което сте описали в книгата. 2014 започвате с две участия, мисля, че годишно. И после до 2018, когато са 7 или 8 годишно, да, участие. Това, което ми прави впечатление, че се увеличава и по-скоро се усилва реакцията на обществеността в България. Все по-радушно, все по-масово се говори за тези деца, все по-радостно ги посрещат на летището, все повече медии ги отразяват в новините си. Има ли такова нещо? Има такова нещо и ние имаме нужда от такова нещо. В началото не беше точно така. Да, имаше епизодични. И отразяването беше по-скоро, нали, много трудно. Но така или иначе имаше вестникарски публикации, отразяване в телевизиите. Специално успеха на Мирослав беше отразен наистина, пък и тогава то си е голям успех, господин Плевнелев го поздрави за този успех, така че... Но като една снежна топка, да, се набира тази популярност и това, този респект и това уважение е нещо много важно, защото в днешно време образованието и образованите хора и постиженията в сферата на образованието не са сред най-популярните поводи за гордост, да речем. Ами, да, зависи от това. Имам усещането, че това нещо се връща, че престижно е важно да си победител в сферата на науката и на образованието.
Да, и плюс това има много талантливи деца и тези наша таланти грижа, би трябвало да се обгрижват. Наша грижа, наша грижа е ние да им създадем условия за изява на техните таланти. И това го правим по форумите в Азия, са точно такива места. Както виждате, малко в Европа трудно се намират точно математически. Точно това ми беше и въпроса. Защо Азия? Трудно се намират математически състезания. Аз от време на време чета коментари в публикации, казвате бе Лайбниц, Нютон, Ойлер, те са европейци. Къде са китайците? Първо, ние говорим за Питагорова теорема, не знаем от къде започва Питагоровата теорема, тя започва от Китай. Навсякъде има нужда от проучване на ситуацията, без да се казва, че си център на математиката е точно в Европа или точно в Азия, точно в Америка. Не, просто в Азия хората някакси по друг начин имат друга философия. И тази философия на мен много ми допада по отношение на децата. Ето и във всички снимки може човек да усети заряда, който носи на един азиатски форум, докато малко трудно може да намерим наши състезания, на които имаме подобно излъчване, подобен позитивизъм. Говорите за България или изобщо за Европа? Принципно, на други форуми. Такова излъчване, такова отношение. Да, ето всички снимки просто човек разгледайки. Една снимка казва повече от 1000 думи. Абсолютно, да. Се казва в едно старо правило. Така че Азия си е Азия. С какво ви впечатли, какво ви плени Азия? Защото човек, като ви прочете книгата, остава с такова впечатление, че вие много харесвате и културата, и философията, и организацията. Аз харесвам Сингапур най-вече. Да. Може би, нали, но има други кътчета на Азия, където човек може да погледне. Защото Азия не е само тези страни, които познаваме. Аз по повод на чрез математиката всъщност имах възможност да мина три пъти по пътя на Куприната в Узбекистан, да посетя родния град на Мохамед Алхорезми, алгебра, Хива, да бъда в Бухара, да бъда в Самарканд. Азия се заслужава от блясъка и пищността на екватора до другата Азия на Казахстан, на Узбекистан, особено Самарканд, Абухара, Хива, въобще. Една приказка, която наистина просто отиваш в една приказка, влизаш през портите на града и влизаш в една приказка. От 1001 нощ. Да, долу, от 1001 нощ, да. И така че Азия ми харесва. Сега то има и други кътчета на земята, където примерно една Амазония също може човек да бъде впечатлен. В нашия турнир Математика без граници участваха деца от Бразилия, от Амазония. Така че... Сега човек като работи и като организира подобни състезания, защото вие това правите, неминуемо се налага да опознае, да свикне, да се съобразява с културата и с начина по който... Още с погледа към живота и към нещата на азиатците. Лесно ли се адаптирахте към техния начин на мислене? Много ли е различен от нашия? Тъй като аз комуникирам с математици, а пък там имаме универсално правило. Влизаш в алгоритъма и просто трябва да го спазиш. Така че ние влязохме в математически алгоритъм на провеждане на състезание. И го спазваме. Имахме известни пробойни в този алгоритъм, но това е живия живот. Това е по-богат. Алгоритъм е хубаво нещо, обаче има едни битовизми, които дали си математик или не, трябва да имаш някаква особена адаптивно, за да можеш да се справиш с тях. Да, на мен ми беше много така странно, трябваше да спа една седмица на земята в Сингапур, на гости, не в хотел, на гости вече на Уилиянг. И първия момент си помислих, какво ще бъде това, пък това си бъде начин. Те просто си спят на земята, да, не защото нямат пари за легло, да кажа аз. Но те си спят така. Така че тези неща просто ги приемам като една екзотика, като нещо, което трябва да спазим. Чувствате ли се уютно там? Чувствахте ли се? Чувствам се на място, където честността доминира.
Това е интересно, което казвате. Да, защото няма ощетен български състезател. Всъщност, общуването между азиатците и нас беше в първа фаза оформяне на доверие. Да, да. Това е изключително важно. И затова и в Азия ни сме много популярни вече. И така. Приети сме. Приети сме, да. И то като... В този вариант. И то като... В този вариант. Този вариант, да. В то като... този вариант на книгата. Да, на книгата, да. И то да, като деца, които отговарям участници... за други варианти, защото има и други варианти. Кои, които... За кои други варианти говорите? Други варианти, които не познавам. Да, вие си говорите за това, за това което, което аз отговаряте познавам, и което организирате, да. Нали, че така? Там всичко е окей. Okay. Сингапур, Хонконг, Куала-Лумпур, Сингапур пак, Пномпен. Започвате с Чъндо в Китай. Това са... Сеул, да, Фукуока. Сеул. Опитвам се да ги изборя Джакарта. Всичките. Джакарта, да. Някой, в някои от градовете по няколко пъти. Да. Но с най-голямото полутапище наистина за Сингапур. Това ми харесва. Това ви е на сърце. Вероятно следващия път ще напиша нещо по-добро, но за сега не планирам да пътувам до Азия. Всъщност, тук е място да отбележа, че пътуването на българчетата до Азия първо е било в съпровод на техните родители. А всяка българска делегация имаше ръководител, който не определяхме. И ръководители са били най-вече от Стара Загора, но имаше ръководители като Найден Митев от Бургас, като Цветомир Матов от София, от Стара Загора Венелина Димова, Ева Касалова, Валентина Минчева, Румен Данчев, Надя Трендафилова. Така че винаги имало представители на Стара Загора в българските делегации. Още оформихме се като математически център. Благодарение на вас, нека да го отбележим. За 2019 година участията тук изборените са 5 без вчерашната новина или с нея? С нея. С нея, значи 5 гости. Предстоят обаче още няколко изяви. Първата ще бъде на състезанието в Пекин. Второто отборно състезание. Тази година пак. Тази година, да. Провежда се традиционно в Пекин. Трето българско участие. И на 28 декември в Токио е финала на шампионите. И ще има старозагорски представител. Вече се знае. Той е поканен, персонално поканен. Кой той? Теодор Танков. Пише го в книгата. Той е шампион на Азия. Тази година спечели вице-шампионска купа в Тайланд. И ще ходи в Токио. Там състезание ще бъде в интересна формула. То ще бъде хем състезание, хем обучение. И сред обучители ще бъдат много титуловани математици. Надявам се тази година да има и филцови медалисти. Това са носителите на най-голяма математическа награда. В математиката няма Нобелова награда, но има филцов медал. Така че в Токио се очаква да... Това означава филцов медал. Да, Нобеловата награда в математиката. В Китай кой ще участва? В Китай ще участва деца от Пловдив. Все още така имам някаква мечта да се появят старозагорци. Проблем е обаче. Проблем е, че... Откъде идва да проблемът? Проблема е, че трябва да намерим 6 деца, които са от един и същ клас. И така да влезат в наистина много сериозна битка. Това ли е изискването да са от един и същ клас? Първо, това е отборно състезание и те трябва да бъдат 6 човека отбор. Но иначе имаме покана за участие. Така или иначе от България заминава отбор? Заминава два пловдивски отбора. Те се готвят, те за трети път ще участват в това състезание. Това е до края на годината, за 2019 година. Да, и понеже виртуозно работите с цифрите, нека да кажем пак цифрите. Колко участници за тези 5 години, колко медала? Първо 266 медала, от които 105 златни. Впечатляващо. И двама шампиони на Азия.
Мирослав Маринов и Теодор Танков. И се очаква следващия шампион на Азия да се появи. До края на годината. Така. Не, до година. До година. Азия Опън приключи тази година. Колко са участниците всички, които през тези 5 години са били там? През тези 5 години участници са били около 400. Не всички са спечелили медали, но большинството са печелили медали, някои по два. Например, състезанието в Сингапур има индивидуално отборно състезание. Същото е в Фукуока и в Сеул. Сега като ни слушат някои родители, които, да кажем, имат желание или са забелязали наклонности в децата си, как става това с участието в такива състезания? Да, това е много интересно и когато благодарих преди малко в разговора на многото хора, които са подпомагали успеха, трябва да кажа, че не всички наистина са били, информацията за това е достигала до всички. А пък след като ние правим в Стара Загора нещата, редно е повече старозагорци да участват и те да. Се увеличиха, те се отруиха. Нали? И то в сравнение с 2016 година, защото 2015 само един участник имахме. Тази година имахме много участници в много форуми и благодарение на това и кмета на община Стара Загора, когато посрещна нашите медалисти от Фукуока. Които ни гостуваха тук в студиото, нали? За тези деца така, говорим, да. Той сподели идеята си за създаване на Академия за компютърни и природно-математически науки, която ще стартира в края на септември. Така че за сега сме на опознавателно ниво и таланти, така както го чувате с долна черта 6 в АБВ почтата, всеки родител, който проявява интерес, ще получи информация за това, което следва. Нека да не натоварваме учителите с това преди началото на учебната година, така че като първа връзка родителите могат да бъдат. Значи електронният адрес е таланти долна черта 6 в АБВ почта. Всеки, който проявява интерес. Да, всеки, който пише. Родители или ученици, можете да пратите имейл на господин Любенов. Вие отговаряте на този имейл. Да, и аз ще им... И с всички въпроси, които ви интересуват, така ще бъде отговорен. Да, ще направим избирам. Едно проучване в началото, какви са потребностите, как виждат това, което трябва да се случи. И от сега мога да обещая, че сред преподавателите, които ще бъдат на техните деца, ще бъдат едни от най-добрите български математици. Можем ли да кажем имена? Повечето от тях са били треньори на националните отбори, да. Илиана Раева, доцент Илиана Раева по компютърна и математическа лингвистика, професор Стоян Капралов по информатика, компютърни науки, професор Емил Колев по математика, професор Родан Табов по математика и други. Сред тези други вие ще преподавате ли да, също? Да, и ще има и старозагорски учители, ще има и чужденци. Кои са старозагорските учители? Ами, старозагорските учители са Иван Манев, Йовка Янчева, Анастасия Козарова, Васил Стоянов и други. И Любомир Любенов. И Любомир Любенов. И защо се е на последно място, да? Еми, какво представлява тази академия или какво ще представлява? Академия за компютърни науки, казвате? Академия за компютърни школа, и природо-математически науки. Да. Това ще бъде едно място, където децата ще се научават и ще дават свобода на заложбите си, на таланта си. Тоест ние няма само да се състезаваме, но ще се учим да влизаме в голямата наука. Каква възраст обхваща? Ми възрастта от първи клас до 12-ти клас. До 12-ти. Ще се опитаме наистина да направим тези неща. Имаме световен опит в тази посока. И както казах, освен българи ще има чужденци. Така, че преподаватели. Преподаватели. От Азия, да. Предполагам, ще има. И от Русия. И от Русия, добре. Да. Чисто от Санкт-Петербург къде... и Москва. От Санкт-Петербург и Москва, да, ако не се е чул. Чисто физически къде ще се намира академията? За сега, поне това, което сме говорили с госпожа Сотирова и с господин Тодоров, това ще бъде в центъра Бившето кино Желю Диманов. Международния младежки център. Да. Какъв обем? Имате ли някакъв обем от деца, които може да поеме
академията? Ами, идеята е всички, които желаят да влезат, всъщност и се надявам да... Тоест няма да има някакъв приемен изпит или нещо такова, някакво ограничение? Ще има такъв подбор, но този подбор ще бъде до толкова, доколкото да разберем на какво ниво са децата, а не че на децата ще им бъде отказано. Всеки, който иска да учи, трябва да учи. Да, това е ваша теория, която аз много уважавам и вие всеки път повтаряте, че да. Всеки, не бива да има приемни изпити, а всеки, който желая, трябва да... Между другото, аз винаги използвам присъствието, за да коментирате и теми от образованието. След това, което впечатли тази година, за поредна година, но тази година е си по-фрапантно, 800 свободни места в Софийския университет. Единственото висше училище, което присъства в първите 1000 в света. И не може да си намери студенти. Проблем. Повечето от медалисти от международни олимпиади всъщност избират Кембридж, Оксфорд, MIT, Харвард. Не са в Софийския университет. В Софийския университет е примерно, тук да спомена за Старозагорската дира, Николай Белухов. Той е Не съм фиксирана в университета, просто ми се струва, че е доста показателно за, въобще за нивото на висше образование или за това от колко хора имаме нужда. Може би местата са повече. Да. Това ли е проблема всъщност? Може би местата са повече, а иначе Софийския университет си е нещо, което не подлежи на... Да, аз казах, че като рейтинг той е единствено да, училище, и между другото, което е... Към това, което правим в Стара Загора, пълна подкрепа на математическия факултет на Софийския университет, лично да. От неговия декан, доцент Първанов. Добре, връщаме се към тази академия, която ще започне или ще отвори врати. 28 септември, вероятно. Но така е, че се случи. talanti.com/6 е мейл адреса, на който можете да направите вашите запитвания, ако имате интерес към това, което прави господин Любенов и математическите още занимания, за да стигнете до световни състезания по математика, най-вече. За да развиват таланта си. И за да развиват таланта си, да. А въобще, вие, последно, раждат ли се децата с математически способности? Ами, да, според мен повечето деца, специално българчетата си имат, може би, закодирано такова едно послание. Проблема обаче в България е друг, че таланти има, но трудно се съхраняват. Всъщност, това, което правим в Стара Загора, е точно това. И е нещо, което трябва да даде отговор на този въпрос и да запълни празнотата. Много ви благодарим за това и продължаваме да отразяваме и да помагаме чисто информационно с каквото можем на това ваше занимание, меко казано. Но нека да кажем книгата кога ще бъде представена пред обществеността. Книгата вече е готова, остава да се направи корицата и тя ще отиде в всички математически гимназии. Официална премиера няма ли да има някъде? А може да се случи, но преди това... Ще трябва да, така, да почерпим от френския опит с едно гостуване на професор Балкански. Нека да завършим това. Обичам, да. Когато се говори за Франция и за професор Балкански и за това, което пък той прави в Оряховица. Да, така една седмица така ще бъдем на посещение в Париж, където ще обсъдим някои неща, вероятно, и с регионалния център за извънкласна работа в Оряховица, където събират деца от цяла България. Факт. Като всъщност това пътуване ще бъде с победителите на конкурса на професор Балкански, сред които са едни от най-добрите български математици ученици, като започна с Евгений Кайраков, Кристиян Минчев. Така че... Да, целият този отбор, националният отбор по математика, той ще бъде на гости на професор Балкански и ще се докосне до великолепието на Париж. И вие също. И аз също, за първи път. Вдъхновено преживяване ви пожелавам. Благодаря. И хубава среща с Париж на вас и на децата. Така да приключим. Това се случва съвсем скоро предстои, нали? На 9 септември. На 9 септември. Каква по-хубава дата да отидете в Париж. Абсолютно. Добре, благодаря ви. Успехи ви желая. Така приключваме с първата част. Рекламите, след което очакваме доктор Антония Тодорова.